БСП в широка лява коалиция за вота ще си върне ли този път поне част от загубените гласове? Питаме Димитър Данчев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Колко отгоре ще направите с тази коалиция, която говорим за партията на президента Първанов, АБВ, когато говорим за Георги Кадиев, Минчо Христов? Очаквайте да дам въпрос на този отговор. Факт е, азбучно правило е в политиката, че едно и едно не прави две. Така че за нас е по-важно, че България имаше нужда от широка, от голяма лява коалиция. Още повече това е и тенденцията в редица европейски страни, защото вие виждате, че и в COVID-кризата продължават да растат неравенствата, продължава да расте броя на бедните, които живеят на прага на бедността, продължават левите политики да бъдат доминиращи и те ще имат все по-голяма роля и в нашето общество, и в българската политика. А и тук говоря за кога модерните леви политики, които цели чист въздух. Кога и БСП узря за тази идея, господин Данчев? Защото как се преглъща егото, обидите, когато говорим за партията на президента Първанов, АБВ? Доста силни остри думи в това студио сме чували. Така е, но че били ренегати, че били предатели, били в съглашателство с ГЕРБ. Така е, но в същото време сме чували много пъти критики, в това число от нашите редици, от наши членове и симпатизанти, че се съмняват в нашите способности да управляваме страната, при положение, че самите ние имаме вътрешни противоречия и много мнозина наши другари са напуснали и отишли вече в АБВ и в други леви партии. Затова именно за да прекратим тези критики, както и водени от разбирането ни, пак казвам, че България има нужда от една такава широка, лява, модерна коалиция, лява, лявоцентристка коалиция, потърсихме да на обединението между нас и тези партии. Вие ли инициирахте тази идея? Защото го чуваме отдавна от АБВ като желание да се явите заедно на изборите. Факт е, че на БСП и прилича да бъде радетел на една такава широка лява коалиция и ние бяхме тези, които поканихме, разбира се, по-малките партии, които не можаха да получат своето представителство. Припомням и в 44-то и в 45-то народно събрание, а да участват на предсрочните парламентарни избори за 46-я парламент заедно с нас. Някой анализатор питате... Разговорите, между другото, продължават и с други политически партии. Не бива да считаме, че с определянето на водачите на листите и затварянето на листите с кандидатите в рамките на следващата седмица, ще приключи процеса на подписване на партньорски споразумения с други партии. Напротив, продължаваме да търсим партньори, с сега, които да разширим нашето влияние. Като казахте, листите отново напрежение заради тези листи. Защо? Дори Весела Лечева се отказа от битката в Велико Търново. Почувства се обидена и не само там. В Варна, в Бургас напрежение, Перник. При вас в Добрич също. Истината трябва да си я кажем. Винаги, когато става въпрос за редене на листи, за подреждане на хора, във всички партии, не само в БСП, има напрежение. Това, което е факт, разбира се, с който бих съгласил с вас, е, че в БСП, като една от най-демократичните, бих казал най-демократичната партия в България, това става понякога твърде публично и затова и, може би, интереса към подобен род на събития, към реденето на листи е изглежда по-голям, отколкото при останалите политически партии. Истината е, че важно е да се... Това, което поне за мен е важно да се каже, че огромната част от хората, които членуват в партията, всъщност това са стотици хиляди членове и симпатизанти на партията, работят и са работили за Българската социалистическа партия, без да проявяват някакви особени претенции към това дали ще бъдат в листите и дали ще бъдат на водещи места, още по-малко дали ще бъдат на водещи места в тези листи. Те са работили за идея и за кауза и аз мисля, че и този път водещото при подреждането на листите в БСП е именно каузата и идеята. А идеята е да променим България, да... В Пловдив какво се случи, да доведем, когато става въпрос за листите? Как за си обяснявате реакцията на пловдивските социалисти? Как да си обяснявам? Аз вече казах. Очевидно е желанието на някои хора да участват в изборите само ако са на избираеми места. Или само ако са им гарантирани избираемите места.
Но това за мен не подхожда на един истински социалист, на един истински партиен, коректен партиен член. Има ли двоен аршин, когато говорим за изпълнителното бюро? Например, Янаки Стоилов, Крум Зарков не са част от изпълнителното бюро. Сега отговорът какъв беше? Защото са водачи на листи, но господин Стоилов нали не е водач на листи. Грешка в превода ли се получи? Не, аз ще припомня за вас и за нашите зрители, че изпълнителното бюро подаде оставка. Цялото изпълнително бюро и мнозинството от членовете на партията очакваха промяна в това изпълнително бюро, защото се очакваше не само поемането на отговорност, но се очакваше, че новите членове на изпълнителното бюро, които ще получат една по-широка представителност в рамките на партийните организации от цялата страна, ще работят и за един по-добър резултат на партията, защото ние вече дадохме оценка за резултатите от изборите за 45-то народно събрание и те са, за съжаление, лоши за нас. Ние оценяваме нашето участие на тези избори като тежка загуба. Сега, ако си представим, че отново БСП е на трето място, да очакваме ли лидерски оставки? Лидерски оставки да речем, в предизборната кампания. Оставката на госпожа Нинова, на, да речем, предизборния щаб на господин Вигенин. Измислям си в момента. След изборите ще видим какви ще бъдат резултатите и тогава ще можем да отговорим на този въпрос. Сега в рамките на предизборната кампания се съсредоточаваме единствено върху провеждането на една смислена кампания, която да стигне до възможно повече български граждани, нашите политики да бъдат преведени на един разбираем, достъпен език за нашите избиратели. Разбира се, преследваме преди всичко един по-добър резултат за партията. А появата на Жан Виденов притеснява ли ви? Честно казано, не виждам особено притеснение в нашите структури. Може да откъсне много или някаква част от гласовете на БСП? Факт е, че господин Жан Виденов не се е явявал на политическата сцена последните 20 години. Е трудно да се прецени каква част от българските граждани биха го подкрепили на един парламентарен вот. Виждаме, че там се формира една коалиция около него, която обаче ние познаваме, или част от която ние познаваме и която видяхме какво получи като резултат на изборите за 45-то народно събрание. Странен е и формата на тази коалиция, защото там се събраха, как да кажа, ортодоксални социалисти с либерални социалисти, което нали, някакси е неразбираем формат, поне за мен. А вярно ли, че хора от БСП се което обединява идеологически партиите, които се имате ли такава информация? Например, от Варна се отцепвали хора и отивали в партията на Жан Виденов. Сега това е достоверна информация или видяхме я по медиите? Не мога да кажа дали е достоверно или не, но при всички положения смея да твърда, че дори и да има такива случаи, те са по-скоро изключения. Да, като да процес малко преди изборите, вижте, това отцепване в последния момент. И преди и след избори ще има хора, които ще постъпват и ще напускат БСП. Това са нормални процеси. Във всяка партия има хора, които идват и си отиват. Не мисля, че обаче това е някакъв, със сигурност бих казал, това не е някакъв масов процес. Вероятно, ако има такива случаи, те са, как казвам, единични, по-скоро изключения. Защо не успяхте да привлечете Татяна Дончева към вашата широка лява коалиция? Ставаше въпрос пак за пазарлъци, за договорки, за определени места, избираеми ли? За това ли не успяхте? Тя каза, искам равнопоставеност. Първо искам да кажа, че БСП показа и нашия председател, госпожа Корнелия Нинова, показа съвсем ясно, че ние желаем да привлечем Татяна Дончева и Движение 21 в широката лява коалиция, която целим да постигнем за тези предсрочни парламентарни избори. За съжаление обаче коалирането е сложна работа, сложен процес. Условията, които постави госпожа Дончева, както публично обяви госпожа Корнелия Нинова, бяха неприемливи за нас. Бяха поискани неща, които няма как да се случат, защото те биха поставили под въпрос дори самото участие на коалицията БСП за България на предсрочните парламентарни избори. Припомням, че госпожа Дончева беше поставила като изискване името на коалицията да бъде променено от БСП за България на БСП за България тире D21 или Движение 21.
А защо оставихте също име? А ние вече сме събрали в същото време 10 000 подписа или повече от 10 000 подписа за регистрация на нашата коалиция, именно под името БСП за България. Два дни преди самото регистрация в Централната избирателна комисия, да сменим името на коалиция, ще да постави под съмнение възможността да осигурим легитимния брой подписи за да регистрираме. Това ли е единствената причина от АБВ или партията на Георги Кадиев? Поискаха ли да се смени името? Не, такива условия не бяха поставени. Освен това, госпожа Дончева поиска съпредседателско място в коалицията БСП за България, което също само по себе си е проблематично, защото в тази коалиция имаме дългогодишни партньори, които също щяха веднага да поставят въпроса за тяхното участие или тяхното съпредседателство в рамките на коалицията, което отново представлява проблем за бъдещето на тази коалиция. Господин Данчев, как оценявате работата на служебния кабинет и поредицата от скандали? Виждате смяна на много кадри в много ведомства, виждате скандала с подслушванията. Със сигурност някои от промените, които се предприеха от служебното правителство, имаха своето място в работата на служебното правителство, защото неговата основна цел е да гарантира провеждането на честни и демократични избори. И затова някои от промените, разбира се, бяха съвсем очаквани и логични. А същевременно аз бих се въздържал от една категорична оценка за работата на служебното правителство до този момент. На какво ви прилича ревизия, правилни ходове, даването на начало на ревизия на управлението на ГЕРБ, несъмнено един важен ход. Отстраняването на ключови кадри от управлението, назначени от ГЕРБ, също е важна стъпка към премахването на ГЕРБ от управлението на страната, което несъмнено беше вредно за България. Но оценка за работата на правителството, разбира се, ще дадем, когато видим конкретни резултати, когато видим конкретни сигнали към прокуратурата, към съда за извършени ясни конкретни престъпления или нередности в работата на предишните управляващи. А подслушвани ли са политици от БСП? Знаете ли, имате ли такава информация? Разбрахме, били първо 32, после 82, не знам къде е истината. Няма как аз да разполагам с подобна информация. Очевидно тя е квалифицирана. Но по думите на министъра, такива подслушвания е имало и аз вярвам, че това е така. Защо му казва министъра, не вярвам той да си го измисля. Трябва ли час по-скоро пред обществото да бъде показана истината? Така че да не живеем с внушение. Един казал, че са подслушвали толкова, друг казал, че еди колко си. Със сигурност е важно обществото да разбере истината, да се стигне до дъното на този казус и да е ясно дали е имало неправомерно и незаконно подслушване на политици. Още повече в рамките на предизборната кампания, както разбрахме по думите на министъра. Вие през годините за себе си имали ли сте съмнение, че сте били подслушвани? Всъщност, много хора в България се съмняват, че са подслушвани. Всеки може да има основание да се съмнява, но аз мисля, че това трябва да бъде показано и съмненията около тази констатация на министъра да бъдат част по-скоро разсеяни в името, пак казвам, на истината, която трябва да бъде представена на нашето общество по един недвусмислен начин. Каза, че ще каже, когато той сам си прецени, когато той реши. Дали това ще се случи в рамките на мандата на служебният кабинет или да очакваме всичко това да продължи в 46-тото народно събрание като казус? Толкова години вече се занимаваме с подслушвания, записи, излизат публично. Колкото по-рано се случи, според мен, толкова по-добре. Изборите на 11 юли ще предизвикат ли хаос, когато става въпрос за гласуване с машини? И притеснявате ли се от БСП? Защото, доколкото разбрахме, обществената поръчка не е направена за допълнителните машини. БСП никога първо не се е притеснявало от машинното гласуване. Знаете, че ние сме едни от защитниците и авторите на идеята за въвеждане на повсеместно машинно гласуване. Факт е, че управлението на ГЕРБ осуетяваше по всякакъв възможен начин въвеждането на повсеместното машинно гласуване. И това, за което вие се в момента ме питате, е резултат именно от тези
действия на ГЕРБ и Централната избирателна комисия, която беше доминирана от мнозинството на ГЕРБ. Аз обаче нямам притеснение по отношение на машинното гласуване. Вярвам, че то ще протече по нормален начин. А времето, за което трябва, нали, да се гласува, защото разбрахме от ЦИК, че от 45 секунди до 2 минути дори ще стигне това време. Смятам, че ще стигне времето. Броя на секциите в страната е достатъчно голям. А още повече машинното гласуване показа, че не затруднява мнозинството от българските граждани. Напротив, всички, които бяха гласували машинно, констатираха, че това е един много по-удобен, много по-лесен процес и потвърждаваха, че ако има пак машинно гласуване, биха гласували повторно с машина. Благодаря ви и до нови срещи. Димитър Данчев от БСП пред Денят Онер. Сега следват рекламите, а ви останете с нас.